Здравейте, уважаеми зрители и приятели на телевизия Божествени български ритми Лондон. Аз съм Таня Георгиева и ви приветствам с добра среща в България код Духовност памет. Както обещах в предишното издание на предаването, когато говорихме за отговорното родителство с Тони Калушкова, управител на училище за родители и фундация Happy Mums, и Ивалин Иванов, основател на Домът на Аюрведа, днес продължаваме с интересни участници от събитието Фън навън, което се проведе през лятото на 2022 година в град Трявна. Този път акцентите ще бъдат поставени на други полезни теми, свързани с екологичното земеделие, предизвикателствата пред новоселците, живота близо до и с природата. Вижте какво засне екипът на BBR TV за вас. Здравейте, казвам се Маргарита Симеонова и съм организатор на това цветно събитие, което се случва вече за четвърта поредна година в Трявна, фестивалът Фън навън. Стартирахме го много импровизирано преди 4 години, абсолютно нямахме никакво намерение да става фестивал в интерес на истината. Просто с доброволци младежи рисувахме около града и електрически табла, за да станат по-красиви. И в крайна сметка решихме да направим едно малко събитие, да рисуват на живо. После решихме да добавим музика към това събитие, за да привлечем хората. И после игри, и така изведнъж се превърна в 3-дневно събитие и стана фестивал, който вече набира все по-голяма популярност. Сякаш търсят ни хора от цялата страна, самите те изявяват желание да участват, било то с работилница. Тази година имаме и нови неща. Имаме един събор на новоселците, който сме включили. Искаме хората от малките населени места, които са се прибрали, искат да живеят чист начин на живот, грижат се за дом, за животни, за градина, да се срещнат, да се опознаят, да си създадат малка общност за взаимопомощ и ако някой може да помогне другия по някакъв начин, да го направят. Като част от този събор имаме и дискусии, много интересни дискусии, свързани с градината, с отглеждането на деца. Много са ценни. Имаме вече и базар, защото искаме да подкрепим хората, които с сърцето си произвеждат или изработват неща, да ги представят тук и в същото време пък хората в града и гостите да си закупят нещо и да подкрепят българското производство. Вашите дейности като цяло са ориентирани и към екологията, затова сте заложили на такива инициативи в програмата. Да, като цяло идеята на фестивала е да изведе малки и големи на открито, да се забавляват навън, да не са пред компютрите, пред телевизорите, да забравят за ангажиментите си и да популяризираме едновременно с това природосъобразен и здравословен начин на живот. Работилниците ни, в тях преизползваме материали или са свързани с по-природосъобразно живеене, устойчиво. Нещата, които се предлагат, както казах. В неделя имаме една игра зелено ориентиране, която е семейна и така, в целия град ще пуснем хората да обикалят и на всяко място, където спрат, ще има предизвикателство на зелена тематика, да кажем. Аз съм Тодор Славов от Сдружение за земята и инициатор съм на ecohub.bg, който е сайт насочен към екологичния начин на живот и прехода към живот близо до природата и фактически ние като част от европейски проект разглеждаме проблема с обратната миграция, тъй като знаете, че с промените в климата все повече хора има натиск върху поминъка, виждате сега и войната допринася допълнително и кризата световната се отразява все повече на миграционния поток и се опитаме, нали, не само ние, но и хората, които живеят устойчиво, да се срещат и да обменят опит как да се адаптират по-лесно в местата, които са заселили, примерно как да отглеждат децата си, проблеми срещат, свързани с това, че няма
условия за социализация или примерно инфраструктура в тия малки населени места. И множество други проблеми с изхранване, вода и всеки битови комунални въпроси. Всеки споделя фактически проблеми и търсим общи решения, обменяме опит. Какви конкретни проблеми и какви конкретни решения обсъдихте днес в зоната за дискусии? Най-разнообразни, нали, от това, че примерно има някаква пускачалга до 2 часа през нощта, до, например, имаше семейство, което 3 месеца са нямали вода, нали, това им променил начина на потребление, нали, почне да се събира дъждовна вода, начина по който я ползват компостни тоалетни, пълна революция в начина по който потребяват. Имаше други, които споделяха, че, примерно да кажем, пък положителен опит, нали, много хора сега с климатичните промени и въобще замърсяването имат проблеми с доматите. Примерно пък те гледат пермакултурно, имали са градината им успехи и така, подобни. За първи път ли провеждате такава дискусия с новоселци или вече става рутина по проекта? Да, не, то не е свързано с проекта, то по-скоро стана като традиция покрай летните фестивали тук в Трявна. Това е втора среща, нали, в Трявна, иначе на други места, в други региони. Нашата среща е тук на централен и източен регион. Иначе във Варна също сме правили подобна среща миналата година на тамошни новоселци. Нали. Имате ли представа колко хора са се заселили тук в околността? Споделяте ли някаква статистика? Нямаме статистика, нали, не се занимаваме с това. То сега преброяването, което приключи, трябва да го кажем, но общо взето сега тук може би стотина хора, ние по-скоро хората, които идват тук, по-скоро имат уклон към екологичния начин на живот. Нали? Защото има много хора, които идват с много пари, те си правят ремонтите и не търсят социализация, докато ние търсим повече хора, които имат нужда от взаимопомощ, обмяна на опит. Не е ли по-трудно да се живее екосъобразно в днешни дни? Или? Не, за сега е добре, защото вече има комуникационни канали. През интернет много неща, примерно ecohub.bg, точно това му е целта, нали, да споделя информация. Хората четат, има социални мрежи, комуникират, нали, което не е лимитиращ фактор, че хората са отдалечени, защото все пак тия села, сега знаете, с тия горива, нали, може да си ходят всеки ден. Нали. Хората имат работа, заети са да оцеляват и тия сбирки са по-рядко. Нали. Ние мислихме, че по-често се срещаме. Срещаме се тук, нали, регионално. Нали, трябва ходим с на гости, но така по-централна среща, нали, се изисква на ресурс, нали, затова този фестивал го използваме като възможност. Кажете 3 основни неща за едно семейство, което отива на село. И е за новоселците. Да. 3, които са важни. Те са 3 много малко, но значи, ако имат пари, не винаги ще им помогне това. Значи, най-важното, което е да имат, предварително да имат някакви знания и контакти на хора, от които да се учат. Все пак някаква инфраструктура е важна. Нали? Особено комуникации, нали, интернет, въпреки че вече го има навсякъде, така че това не е толкова важно. Важно е тези умения, които, ако те ги имат вече, нали, вече те са като нинджи, където и да ги пуснеш, оцеляват, но все пак е важно наистина да има някакъв имот, нали, който, нали, да могат защото много хора правят грешката, отиват да почват да строят на ново. Това е много трудно. По-добре да има някаква съществуващ имот, къща, нали. Затова ние съветваме хората да ходят по селата. Защото в селата имаш всичко, което ти е нужно. Те са изоставени, има инфраструктури, има читалища, детски градини, които чакат такива деца, нали, да дойдат. Не отивайте най-дивото, има малки грачета и села, които имат инфраструктурата. Благодаря ви. И аз благодаря. В следващите минути ще научим малко повече информация за това как сами да си произведем биоагенти за ефикасна екологична растителна защита в домашната градина. Темата е част от провеждащия се тук в Трявна фестивал Фън навън, по темата ще говори Роман Рачков. Здравейте!
Здравейте, аз съм Рома Рачков, председател съм на Българската асоциация за биологична растителна защита от Велико Търново, агроном, и по покана на Марго, която е организаторка на този прекрасен фестивал, дойдох да изнеса една малка, така да се каже, лекция. Обявената от вас вече тема. Значи ще разкажа на хората как могат да използват наличните природни ресурси в страната с цел правене на по-екологично земеделие, и не само земеделие, но и примерно как да третират и саксиите си на терасата, ако живеят в блок или в къща с това. Идеята им да им разкажа как могат да приготвят един биостимулатор на база сухоземно водорасло. Има и такива водорасли, които се живеят на сушата, не само във водата. И във втората част как да си произведат сами ентомопатогенни нематоди. Това са едни малки микроскопични черви, които паразитират по различни неприятели по селскостопанските култури и декоративните култури също, които са абсолютно безвредни за човека и домашните животни, но могат да решат проблема с растителната защита по екологичен начин. Тъй като лекцията ви предстои, може ли така в аванса за нашите зрители, които ще видят, разбира се, интервюто след като вече всичко е приключило, да кажете така най-общо какви са тайните за приготвянето на тези смеси и варианти за запазване? Вижте, то в микробиологията няма тайни. Да погледнем в 19 век и постиженията на Луи Пастьор. Луи Пастьор скоро разполагал с малко стъклария, една спиртна лампа, и това са му били лабораторните условия. Неща, които примерно в едно съвременно жилище човек с интереси в микробиологията може първо да си набави всичко необходимо и лесно, включително хранителни среди, и да ползва, да прилага елементарни техники на хигиена, така че да получава чисти култури. Няма никакви особени тайни в микробиологията, които да се кажат. Всичко това си е стандартно и всеки един научно стандартен протокол може да бъде опросен до там, че може да се приложи в кухнята. Сега поне тук сме на поляна и това е тема, по която не е много удачно да се дискутира само на думи, трябва нещо да се демонстрира, затова реших, че сега няма да ги занимавам как да отглеждат бактерии и гъби в кухнята си, как да правят, както видих, един биостимулатор на база водорасли, което е много твърде просто. Трябва да се разходят в най-близката гора, да намерят някъде находище на това водорасло. То се среща достатъчно широко в България, така че няма да им отнеме нито много време, за да го намерят, да се вземат първоначален генетичен материал от него и след това, използвайки най-обикновен комбиниран тор и вода, да го размножат до достатъчни количества, за да го използват след това. Малко по-сложно е с нематодите, но и това е преодолим проблем. Добре, за вас е някакси така лесно, елементарно, разхождат се в гората, намират го, как изглежда, къде да го търсят това водорасло? По широколистни дървета, но също по някои по-иголистни, може би и вие сте го виждали, ако ходите от време на време след природата. Това е когато видите дърво, върху което има киремидено кафеникъв до оранжев налеп. Доста често се вижда и може и върху камъни се появява такъв налеп. Точно това е това водорасло. И какво се прави с него? С него първо трябва да си го размножиш вече във водна среда се размножава и след това тази получена суспензия с водораслото с нея се поливат растенията и то действа като естествен биостимулатор. А по някакъв начин предпазва ли растенията, защото сега тук имаше така една сбирка и дискусия на новоселци, хора, които се местят от града в селото и търсят такива варианти за защита? Косвено предпазва растенията, защото като биостимулант, той усилва имунната защита на растенията. Естествената имунна защита се повишена и това ги прави по-неподатливи на различни болести, които обикновено се срещат в домашната градина.
това е. То не е точно средство, с което да се борим срещу болести или неприятели, но е естествен биостимулатор. Има ли така една формула, която да предлагате на хората, които започват първа ново земеделие на село и от първостепенно важно значение за подхранване на почвата, да речем началото, което слагат, когато започват да работят в градината? Най-добре, преди да почнат каквото и да слагат, да си направят един почвен комбиниран анализ, да видят какво е налично в двора им, какво липсва и съответно да решат по какъв начин да си го набавят. Дали това ще бъде конвенционален, използвайки изкуствен тор, или ще бъдат естествени торове, но много важно е да се подходи на база на едно първоначално почвено изследване, оттам да си прецени самия човек какво реално би могъл да гледа, не да кара се пешката и да просто да експериментира и да губи в годините. Малко така общ план и ще вървим към финала, но каква е почвата в България? Загубила ли е своите свойства във времето? По какъв начин трябва да я съхраним, да я запазим, за да имаме наистина добри култури? Защото все пак в България селското стопанство е традиция. Отговор на този въпрос е в много отношения зависи. Зависи къде се намират тия почви. В България има близо 20 на почвени типа, които се срещат. Някои са относително запазени в планинските и полупланински райони, но тези, където имаме интензивно отглеждане на 2-3 култури, каквито се седи по-голямата част на страната, те естествено са и доста по-изтощени. За да ги предпазим, трябва да се отглеждат повече култури, да имаме един по-богат сидбооборот и да се спазват елементарни правила за научно обосновано торене и защита на растенията. Българина като цяло спазва ли го това? Българинът е с много лоша агрономическа култура. Даже много места тя липсва изобщо. Как може да се поправи? Честно казвам, трудно мога да ви отговоря на този въпрос, не знам. Първо, човека трябва да има желание, да придобива нови знания и умения. След това трябва да има някой, който да му ги дава. Да кажем, дали това ще бъде държавна консултантска служба, каквато е службата за съвети в земеделието, която според мен не върши кой знае колко полезна работа, или ще бъдат някакви частни консултанти, или то човек ще отиде да получи допълнителна квалификация под формата на курсове, или даже да завърши някаква магистратура в множеството висши учебни заведения в България, които предлагат вече агрономическа специализация. Да, не може просто това, чул съм от баба си, че така се прави, мисля, че не можеш да го правиш. Защо според вас се е загубила тая култура? Защото все пак на времето се е произвеждала добра реколта. В кое време си говорим, че се е произвеждала добра реформа? Българското селско стопанство до колективизацията му в огромната си част се е служило с една единствена цел: да изхрани голямото сложно семейство, което там няколко поколения са живели под един покрив или в няколко къщи в един двор, имали са там 30-40 декара земя, какъвто е бил средния размер на земеделското стопанство в България, и то отглеждало до неща, за да изхранва себе си. То не е отглеждало неща, за да храни пазара. Така че, друг е въпросът, ако си говорим за културата, която са има и така наречените търновски градинари. Но търновското горбечийско градинарство, и дори когато съществува, е било третирано като занаят и е било организирано в еснафи като занаят, и там наистина е имало култура, защото там се е карало, се върва от чирак, калфа, докато станеш майстор. Да, това е доста по-различни са нещата. Не мисля, че дори в миналото е имало особено голяма земеделска култура в България. Това го показват и всички статистики от царството България за какъв е бил средния добив от различните култури по това време. Добре, благодаря ви за традициите в градинарството. Със сигурност ще си говорим в отделно предаване. Благодаря ви сега за участие.
Предаването България код духовност памет продължава със срещата ми с една очарователна млада жена, чието приоритет са билките и които тя ги превръща в всякакви мехлеми и лекове. Малко повече ще ни разкаже за тях, но първо да се представи. Здравейте, аз съм Надежда Максимова и всъщност аз съм писател, изследовател и билкар едновременно. И всъщност не работя с билките само от гледна точка на човешкото здраве и каква козметика да правим, но и как билките могат да лекуват градината, животните, нали, аз имам пчели, също ги лекувам изцяло с натурални технологии. Билки и гъби също така, защото гъбите също могат да са лечебни. Всъщност за мен е важно да намерим начина, по който да съжителстваме хармонично в една сложна система, която обхваща цялата планета. И също така аз съм обучител билкар. В смисъл, има много ученици, които тръгват по пътя на билкарството и провеждам, нали, и обучителни курсове. Отделно тези книги, които съм издала, съдържат за всяко домакинство изключително важни методи, подходи и технологии за това как да отгледаме билката или как да я намерим, как да я берем правилно с уважение към растението и с любов към това, което планетата ни дава, как след това различните химични компоненти на билките се разтварят в различни излици и разтворители. Мен едната ми лекция днес е точно на тази тема, тъй като не можеш да извлечеш полизахаридите, ако не работиш с воден излик, и затова, когато работиш примерно с гъби, съответно правиш двойна екстракция с различни. И това всичко е описано като технологии, като възможности в тази книга, която е втората ми книга, Лечители в градината се нарича, а първата книга е 9 цикъла сезони, което е за това как да живеем на село, особено ако нямаме представа как се съди домат, но всъщност много рецепти за домашно консервиране, за лечение на градината с технологиите на алопатията, пермакултурата, регенерацията на почвата, която много хора подценяват колко е важно за здравето и на планетата, и на нещата, които след това консумираме, да имаме здрава почва. Така че опитвам се да овластя хората да знаят как те да работят с билки съзнателно, с уважение и целенасочено. С няколко думи да ни кажете малко повече за това как лекуват конкретно билките, пчелите и почвата, защото всички сме ползвали мехлеми, всички пием чайове, но като че ли тази тема, за която сега споменахте, е малко по-непозната. Ами моята работа, аз работя вече 20 години като билкар и като човек, който дава консултации на хора и така нататък, и като градинар съответно. Моето наблюдение е, че всъщност хората изобщо не знаят как да работят с сложни системи като такива. Те не знаят как да се лекуват и те с билки. Много често допускат така, доста елементарни грешки, които могат да бъдат коригирани с малко повече познание. Нали, точно това ви казвам, че това е моята цел, да овластя хората да го имат това познание и да се отнасят към сложните системи по сложен начин. И по същия начин да лекуваме почвата или растенията си е сложна система. И много зависи от това какви са твоите географски, климатични, водни дадености. Съответно, нали, при мен аз работя много с торове, които са подхранващи почвата от сорта на, нали, те някои са известни като коприва, хвощ, врабчови чересца, глухарчи и така нататък, нали, които създават хранителна среда за микробиома на почвата. Отделно гъбите са много важни, примерно ако искаш да лекуваш гъбични растения, нали, тези мани, така наречени по растенията, имаш възможност да правиш гъбени излици или да работиш с етерични масла. Нали, много е обширна темата да я обхванем в едно кратко интервю, но принципно, който се интересува, може да намери книгата или да се запише на някои от моите обучителни курсове. В интернет пространството присъствам така стабилно, така че може да ме намерите, ако имате нужда от помощ и насоки. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Аз съм от издателство Потайниче и ние сме Любов Домбева се казвам, издателството, което публикува Надежда Максимова, един автор, който много се търси с нейните рецепти за приготвяне на извлеци от билки и поддържане на градината и здравето. Ние също така издаваме само български автори и имаме доста голяма селекция от автори, които са познати, като Йото Пацов, например, както и много дебютни книги, романи и разкази на български млади автори. Вие споменахте, че сте в Люксембург. Българите зад граница четат ли книги? Какъв е интересът им към българската литература? Да, има много голям интерес сред българската диаспора в Люксембург. Доста четат. Също така в Брюксел има асоциация на българите и те са много активни и организират доста културни събития. Какви книги се четат там? Всякакви книги се четат. Много автори живеят в Европа и...
беше всичко в този брой на предаването. Вярвам, че за повечето от вас е било и интересно, и полезно, каквато е и целта на екипа ни. Следващия път ще обърнем повече внимание на духовното здраве и трансформацията му в физическо. Как се случва това ли? Ще научите от хърватските лечители, биоенерготерапевти Славко Матанович и Ананда Роши, които носят България в душите си и бяха на гости в Велико Търново. До тогава бъдете здрави и се пазете!